Дами и господа, съм Ламевси и това е Михер Шмехер анбоксинг номер 3. Миналия път анбоксвахме мамбата. Този път един стол. Така. Понеже моят стол е това. Това не мога да го опиша добре. Просто е това. Сега беше хубав. Имам си го от първи клас. Сега съм 6. Така. Това е подтелялката за глава. Това са подлакътниците. Мисля, че с тях ще ги извадя най-накрая. Така. Ето го и стола. Така, нека да започваме. Не трябвало да се реже. Окей, нека да се малко по-така. Така, камерата малко леко тактически. Така, този звук от лъжите кърпички, които съм сложила за камерата, да не вдигам. Добре. Така, нека отворим това бебче. Имам да ви кажа две неща. Първо, това видео съдържа продуктово позициониране. И второ, IKEA не са ме спонсорирали. Някъде да спонсорира? Бадумц. Окей, това беше много добро. Ето така. Винаги съм отворил мистер Кашон. Вижте, знам, аз те харесвам много. Чак пък толкова сега. Така. Супер! Това е стола ми. Официално ще седа на това. Вижте колко е иновативно. Тук се слага облегавката за глава. Дори картона, еко е факт. Чевам се. О, фак! Не, че си изпуснах ножа, вътре трябва да го изпуснах. Добре, че затворям. И така. Това е оно и дет ми е на дупото. Меко си е. Слагаме го ето тук. Това е нищо. Това е любимата ми част от стола. Само забелязвате, просто толкова не любима. Това е оно и върху което се слага стола. Тук е надупника, не знам как се казва, седалката. И това е онзи лоз, дето се вързва. Аз сме тук краката. Почти се пореждат на картон колелата. Дадете е под седалката. Това, което са самите неща, на които се слагат колелата. Краката, да го кажем. Това, в което се пъхат краката. Добре, ще ви кажа нещо политическо тъпо. Политически тъпо. Инструкции. Кой ми пука? Или как да се сгуби. И най-сетне, дами и господа. Майне столе. Окей, виждате, това е най-иновативният стол. Тук има малка седалка на сено. Това е стола ми. Беше ми приятно. Довиждане. Не беше му се. Така се. Много го слагаме тук. Така. Тук какво има? Картонче. Така, сега. Понеже не искам да нараня нито пода, нито стола. Смятам да отворя този кашон на пода. Да го използвам като подложка. Спомням си едно време написите едно време на Лего. Всъщност има май още има се едно. Не използвай върху килим. Спомни. Окей, още малко. Не, чакайте, не се видим още. Има още един такъв картон. Виж сега, купи едно, получаваш второто безплатно. Вижте ли, два яки стола.
Джокис. Почти е готово. Окей, ще видим когато е готово. Окей. Това е готово. Сега ще ви го покажа. Само да го нагласам. Така, петолъчката, онова, в което е пъхте в ръката. Самите крака. Все едно това видео е как да си изгубите октопод. Вземете тяло и крака. Имате октопод. Само трябва да го сгубите. За това платете още $50. Ох, не съм сигурен дали някой ще разбера как това работи. По-добре да го сгубя първо. Така. Ето го и лоста. Почвам да махам станьолите. Не почвам. Като почвам да ги гледам тогава. Окей. Само да преместя камерата малко по-надоле. Day 2, day 3, day 4. Връщаме се от местопрестъплението. Да сложа кърпичките само. Тук сглавяме един такова стол. Мисля, плащат ми да сглавям столове. 6.5 hours later. Окей, перфектно. Така, нека почваме с гледането на стола. Сега пускам набързо и ще видим след малко. Фак! Сега. Така. Първа стъпка. Някакъв ресторант. Здравейте! Бих желал... Какво ще желаете? Бих желал един кракмор. Окей, вкарваме какъв в дупката. Аз съм папа. Who lives in a pineapple under the sea? Absorbent and yellow and porous is he. Колко време се въртят 4 болта? Няма се. 2,000 years later. Супер! Вече имам не една отсетка, а две. Бабам. Looking dizzy and Rolly too. Lofty and Wendy join. И сега, ученици, ще ви науча бърз урок за цветята и пчеличките. Значи взимате едно мъжко цвете и едно женско цвете. И правите фак. Близо, ближи. Тъпата дупка, бе. Built to the bird. Travis and Spud playing together like good friends should. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can. Time to get busy, such a lot to do. Готово е! Най-сетне. Окей, дами и господа. Сега трябва да си кажа впечатленията за този стол. Къде беше? На толкова много ръчки. Това е приятно. Тук има една въртялка, с която ме готяваш. Building and fixing till it's good as new. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Oh, yes. И така, дами и господа, за точно 48 минути и 20 секунди. Столът беше готов. Така.
Но също този стол е доста удобен. Може да го стоя така. По-удобно е от... Не ми стоя. Мализам. Това е много по-удобно от... това. Да. Ами... Казваме, че учал на този стол. Той беше към толкова много битки и домашни. Не, че няма никаква разлика. От първи клас и казваме здрасти на това бебче. Но също трябва да ви казвам... Не прибързвайте. Сега ще ви покажа две снимки на мен и стола, преди и след сглавянето му. Can we build it? Yeah! Can we fix it? Yeah! Bob the Builder! Can we fix it? Bob the Builder! Yes, we can! Така че, ще се видим следващия път. Довиждане и до скоро! A few inches later.